Пътувах сега, бях в Италия, бях във Франция. Аз се ужасих от нещата, които там виждам. И си казах, ние не сме най-зле. Най-зле. Защото в един град като Марсилия, аз никога няма да стъпа там повече. Бях с колата и сина ми, той беше по работа. Направиха така с една шапка, ама движението е спрямо, но тръгва. Там е огромно, нали, като навсякъде в тия градове. Щупиха отляво, щупиха отдясно, колата, страничните огледала паднаха. Дръпнах ръчно и се взем. Случка с бандити в Марсилия. Берлин. Бам на едно такси да разгледам. Хубавото поне на германците, че там, специално в Берлин, пазят нещата от преди години. Пазят стената, историята да си остане и да не се правят грешки, нали? Таксиметров шофьор, качвам се аз да ме води да видя бункера, швейцарското посолство. Аз там разбрах, че Берлин е построен на вода. Никога не съм го знал. Че отдолу има канали.